Има един българин, на чието погребение са присъствали трима американски президенти – Картер, Рейгън и Буш. До него се е допитвал за съвет и големият изобретател Томас Едисън. Този българин се казва Асен Йорданов и е създал две неща, които използваме и днес – телефонният секретар и въздушната възглавница. Участва в конструирането през Втората световна война на моделите на Боинг Б-17, Б-29 Супер Фортрес и Лайтинг Пи-38. Асен Йорданов е почетен гражданин на Ню Йорк, а негов портрет се намира в залата на славните на летище Лагуардия. А в National Air and Space Museum са изложени негови вещи. Йорданов е смятан за основател на авиоинженерството и в България. 90 на 100 от познанията си по авиация щатските летци дължат на господин Джорданов, пишат видни американски авиоспециалисти. Първият човек, стъпил на Луната, Нил Армстронг, казва, че е получил знанията си от учебниците на Асен Йорданов. От него както аз, така и всички американски пилоти сме се учили на авиация, допълва той. Въпреки огромното световно признание, което получава, на табелката в дома му е пишело: Асен Йорданов, български пилот-авиатор.